Двама въоръжени, кинтите прибира цялата полиция. Двамата стресира с невъзможна мисия. Двамата се справят, целият свят легенди ще разправят. Двама въоръжени, кинтите прибира цялата полиция. Двамата стресира с невъзможна мисия. Двамата се справят, целият свят легенди ще разправят. Залагам бомба и след минута експлоатира. Застрелях живите, човека ми парите прибира. Милионите са вече в кървавените ръце. Хора без угризения в тяхното сърце. Главата за бягство, запалена ни чака. Полиция пристига, но изчезваме в мрака. Света и 20, помъни става такъв самолета. Изследват минус, отново е късмета. Хеликоптерите над нас ни осветяват. Те се път на пътя, ни сега застава. Срещам автомата и стрелям аз по тях. Черен миг остана на пух и прах. С облечение се поздравихме и яко газ. Ако ни хвана, ще ни пратят в Алкатрас. 2 километра от самолета ни делят. Юдите копелета към бахамите летят. Напрежението расте, филма няма край. Искам парите, не искам шибания рай. Минути по-късно вече сме на самолета. Държим парите, но на борда има убарета. Разочи автомат и каза ми не мърдай. Пистолта ми бе застреляй го побързай. Чу се изстрел, но нямах поражение. Човека ни сложи край на това сражение. Маскирания враг пред мен се свлече. Отила му стойка, ярка кръв потече. Място ни за скок почти наближава. Още малко и ще харчим друга държава. Затварям очи и бързо надолу политаме. Милионите на гърба, скоро финишираме. Нов живот в една непозната страна. Непростим грях и бягства неговата цена. Двама въоръжени, кинтите прибират цялата полиция. Двамата стресират, невъзможна мисия. Двамата се справят, целият свят легенди ще разправят. Двама въоръжени, кинтите прибират цялата полиция. Двамата стресират, невъзможна мисия. Двамата се справят, целият свят легенди ще разправят.